Тим партията са най-яките в София. И това е моята философия. Така, очаквам ви в Тим партито в Син Сити. 17 октомври очаквайте фристайл. И моля на Тим партията, които са сега, да споделят това клипче, което съм казал сега в момента, да го споделят в тяхната страница и да продължаваме напред да правим яки неща. Очаквайте всичко от мен, очаквайте още много неща, които не сте видяли и не сте прослушали. Значи аз съм рапър от доста време, но не съм правил фристайл, но сега заради вас Тим партията, където са в София, ще направя всичко възможно в Син Сити да е яко и да се разбиваме. Така че ви очаквам там на 17 октомври. Всички сте поканени. Това да запомните от мен. Yeah, motherfucker, West Side.